плацебо ефекта. Вярвате ли в него? О, аз да. Категорично да. Отричам плацебо ефект. Отричам. Аз вярвам в силата на мисълта. Силата на мисълта. Да. Добре, аз сега ще си... Да. Сега ще си поговорим за това, защото Стефан Щерев се е срещнал с Деси Цонева и са си говорили точно за самовнушението и помага ли този плацебо ефект. Нека да ги видим първо. Да си говоря с Стефан Щерев. Казва, че наистина хората, които не обичат изобщо животните, били лоши хора. Абсолютно вярвам, защото животното много като детето усеща много инстинктивно кой какъв е. Просто няма да дойде при теб, ако си лош. Или ще реагираш, почне да ръмжи, да не иска да дойде, като децата. Така че много, много верен тест. А по какво познаваме лошите хора, като нямаме този нюх на животните? Какъв добър въпрос задаваш. Забихте. Как викаш, познаваме? Не мога ти кажа. Според мен трябва да ги да заведем до някое място, където има животни или деца. Ако детето само тръчне да му се качи, човека е супер, просто се прави. Ако кучетата почне да го ръмжат, бягайте далече от този човек. А добрите хора привличат ли се един друг? И стават и така, да се каже, едно стадо от добри хора. Основен принцип в Вселената. Подобно привлича подобно. Като хомеопатията. Вярваш ли на хомеопатия? Аз не лично. Не. Мисля, че тази наука не трябва да се казва наука. Има си хора да вярват. Да, аз лично се лекувам с тривиални средства. Вярваш ли в лечението с самовнушение? Абсолютно. Плацебо ефекта? Абсолютно вярвам, защото той работи. На себе си съм го пробвал и съм го пробвал и на други хора. Много е важно как му казваш какво приема. Аз съм лекувал истински бъбречни болки с най-прост стрит прах от квото намерих. И казвам, това е много силно, ще ти дам 0 милиграма и знам, че ще те облегчи. Така хванах човека, гледа го в очите и му казвам, сега го изписва, жи го по език и до 10 минути му мина болката. Ти си магиозник. Казвам тихо, не му казвайте, защото... Това просто... е плацебо. Абсолютен плацебо ефект. Работи. Така, плацебо ефектът се нарича още ефекта на празното хапче и се свързва с това, че е вид лечение с самовнушение. Още лекуват, но всъщност не е точно лечение, защото това, което получаваш като лечение, е илюзия. Много такива експерименти са правени. Например, един хирург си прави опит, като 10 човека ги опояват и всички имат един и същи проблем. Трябва да им направят операция на ставата на крака. Прави операция само на двама от тях, на другите 4 промива раната, която те имат и проблема, масажира малко и поуправя, но не ги оперира. Да, слушай сега, четиримата само ги промива и масажира, двама им прави истинска операция, другите двама не им прави нищо. Познайте кои са били най-добре след 2 години. Единият от тези двама, които изобщо не са оперирани, е бил най-добре и казва след 2 години повече никога не съм, при живота си не съм имал проблем с ставата си. А той човек изобщо не му е правил операция. Само иска нещо. Това е изследване. Ако трябва да се оперира, става. Казвам ти, никакво внушение няма да помогне. Не знам, Криси, доктора така е направила. Сега не съм лекар, не разбирам. Аз като дъщеря на уролог и сега ще вляза тук в такова, в спор, задочен спор с моя... Ние сме от един и същи отбор. Много харесвам Стефан Щерев. Но ви казвам, ако също така, човек има бъбречни болки. Това са едни от най-ужасните и страшни болки. Причиняват се от камъчето, от песъчинки и така нататък. Никакво внушение не ти помага. Или трябва да го изхвърлиш, или... Можете да спорим за бъбрец. За бъбреци и за такива сериозни неща. Излишно е да спорим. Те не се лекуват от рак с самовнушение. Психиката е най-голямото ни оръжие и за добро, и за лошо. И наистина хора с еднаква, абсолютно еднаква диагноза, ако намерим двама, един я може да оцелее и да оздравее, другия не, при еднакво лечение, защото наистина е, на единия психиката работи в посока на това, че вярва, че ще оздравее. Да, че има това. Айде, това е интересна тема. Интересно ми е да продължим и след това. Момичета, ледени. Така, заговорихме за плацебо ефекта, една много интересна тема и тук влязохме в спорове. Наистина, Криси, много такива. Аз примерите, които дава Ева, не ги знам и не знаех, че са правени такива сериозни с операции, може би всевъзможни експерименти са правени и изследвания, които да докажат има ли плацебо ефект или не. Но истината, че аз вярвам, че плацебо ефект е свързан с психиката ни, че тя може да ни помогне много и да оздравеем,
и да се разболеем. Но тук Ячо, като дойде сценариста, ние си говорихме за това как вярваш повече на голямото хапче и такива експерименти са правени. Цвета хапче има значение, хапчетата, които имат надписи, тези, които нямат. Но не знам дали сте чували, аз преди известно време научих, че има и обратното на плацебо ефекта, но цебо ефект и такива експерименти също са правени. Не мога да се сетя сега, само за едно нещо се сещам. Те са за обратното, да влезеш в някакъв здравословен проблем, да си вкараш в главата, че имаш проблем. И спомням си нещо, че бях давали хапчета, които казват, че са... ти се включваш в този експеримент, доброволно плащат ти, че някаква много слаба отрова, която води до стомашно разстройство, повръщане. Абсолютно всички в групата получават стомашно разстройство и повръщане. Така че това, което си загодираме и си вкараме в главата, е много важно. Аз не го отричам, само да кажа, очевидно този ефект има значение в случаите, когато ти имаш прекалена фиксация върху твоето здраве, което по принцип не е лошо, но много често може да стигне до хипохондрия. Даже това е много вредно напоследък, хора, които си слагат диагнози и се лекуват по интернет. Така че в този случай действително очевидно е полезно. Но аз мисля, че много хора, когато разчитат, когато наистина имат здравословен проблем, а разчитат само на внушение, губят много важно време, за да отидат при истински лекар. Монета да има две страни. Да, ясно, така че не бива да се разчита само на това една. Нещо. На но между другото, плацебо ефектът... Кой поема тази отговорност, аз се зачудих за това, което те казваш, при нужда от ставна операция на ставата, да не направи такава. Това не го разбирам. Между другото, плацебо ефекта не е нужно да е хапче или някакъв вид лекарство, вече навлиза почти навсякъде. Например, копчето в асансьора за по-бързо затваряне на вратата. То не е свързано с никъде, обикновено, и всъщност няма никакъв ефект. Те използват този плацебо ефект и ако забележите... Е, значи асансьор, който пък много бавно се затваря. Напротив, много бързо се... А тя иначе много бавно се затваря и натисна веднага се затваря. На много места копчето не е свързано. Използват това психическото, защото човек винаги бърза и натиска копчето нервно, но то не винаги действа. Медицинското проявление на плацебо ефект и на автосугестите ми е интересно, но ми е по-интересно всъщност психиката и за това как успяваме да убеждаваме себе си в неща. И съм се убедил, че когато само убедиш себе си, че нещо ще стане, че можеш нещо, много по-лесно е да убедиш и останалите. Когато повярваш в себе си, колкото и грубо да звучи, колкото и клиширано, нали, бъди себе си, вярвай в себе си, нали, всички тези неща, когато излъжеш себе си, че те бива, че можеш, много по-лесно да ти повярват и останалите. Ако излъжеш себе си, че те бива, може да катастрофираш. Защото... Защото трябва наистина да те бива. Ако иначе... Но тук имаше и много интересна друга тема за това как откриваме добрите същества около нас. Нали? Ако всяко добро същество застане по-лъпедно... Анди, успей, чакай, Анди, и се откачи, че нето да е... Извинявай, имах още съвсем малко, да дам един пример с пласибо ефекта в моят живот. Значи, когато след тежките тържества, на които знаете, че аз бях длъжна да присъствам последно време, когато след на път за вкъщи вечерта ми е много-много лошо, и ми е много-много зле, и си казвам, не ти е лошо, ти няма да повърнеш, ти няма да повърнеш, няма да повърнеш, тогава доста добре работи. На следващия ден махмурлук, като обаче не се лекува. По такъв начин, по никакъв начин, ако не си взема едно голямо хапче. Не. Но пък нещо по-сериозно, за да не възмущавам някои хора. Аз никога не съм си подавала апликация за работа, никога не съм търсила... CV. Да, CV. Да. Никога не съм. Но сами са ме търсили за някакви неща. В един момент нещо ми беше доскучало и си казах, не, аз искам да си намеря някаква работа, в която и да мога да правя всички неща, които ми харесват. Да пиша сценарии, да режисирам, да снимам, да монтирам видео. И пак без да си търся, не се е случило веднага, естествено, но не след дълго време ми се обадиха да ме поканят да работя в продуцентска компания. След това там започвам да правя тези... Това е другото, що роти с положителните послания. Значи звучи странно. Разговорът става паранормален. Паранормален разговор. Стъпете здраво на земята. Бъдете елисти. Я чакра, отваряш, какво правиш? Кажи за добрите хора. Смущавате медитацията. На мен наистина това ми е интересно, което каза Стефан Щерев, с това как себеподобните се привличат и до всяко добро същество застава поне по още едно.
неговата рецепта да открие добрия човек, когато го постави в среда с животинче или с дете. Моя начин да преценявам хората, дали са добри или не, е когато ги поставя в ситуация, в която трябва да общуват с някого, от когото не могат да имат полза. Защото всички сме изключително мили, вежливи към хора, с които може да работим заедно или може да получим някаква облага, но си личи човек какъв е, когато общува с такива, с които няма какво да получи. Когато трябва да направи добро за такъв човек, тогава си личи. Да, и примерно винаги ми прави впечатление как хората се отнасят с обслужващ персонал. По много това можеш да направиш изключителни изводи за менталитета и за културата и възпитанието, дори за добротата на един човек. И по този начин аз отсъждам. Да, ясно е, че кучетата са по-сетивни, нали? Ако видиш, че му дава лапа, значи все пак не е лош човек. Но... Аз пък категорично не бих преценявала хората по това как се отнасят с кучета и котки. Добре, ако кучето идва и постоянно не знам. Има други житейски ситуации, в които личи така... И кучетата е. Поведението е най-важно. Сега дали кучето ще изла или няма да изла, това ми струва твърде елементарен критерий. Да, и аз се замислям, че ще умириш на котка, той ще ме... Да, то ще усещаш. Мисля, това беше някаква шега от страна на Стефан. Ясно е, че всички трябва да имаме положително отношение към животните, но най-вече в ситуация, в общуване, в всякакво общуване. Не е нужно само да нямаш полза от човека. Просто трябва да се държиш нормално, смислено и читаво в този живот. Трябва да, въпроса наистина как въпроса различаваш. Колко правят. Да, доколко е полза, доколко е идва вътре. Аз никога, за да преценя човек, не съм го водила някъде да го сложа в някаква ситуация, за да видя как ще си поръча на някой келнер. Не искам да кажа, изкуствено ми е това. Това с обслужващия персонал е хубаво, но аз мисля, че усета си. Да, усета. Да, знам, аз не познавам май... Така, в личното си обкръжение сигурно познавам някоя, така нещо съм чувала гадно за някой, знам, че не е добър човек, но не се срещам с лоши хора, като че ли. Не знам, мисли си, че наистина е усещане. Хората, с които контактуваш, които са... Не знам, нямам някакъв критерий. Не си измислила такова. И аз нямам, критерий. И аз си го усещам като гала. Ама някак си ме пази сякаш Господ от среща с много лоши хора. Аз също...